Никола Стайков. По-млад, отколкото очаквахме, но няма значение. Вижте, другари Стайков. Надявам се да сте разумен и ще разясните някои неща за нас. Вие сте художник. Представляте България в света. Ще ги моля за малко уважение. Тук сме доста търпеливи. Но нашите другари на изток, руснаци, предлагат поговорете с родителите му, с сестра му, с приятелката му. Така че, Никола, имена моля. Кой ти е връзката? Добре. Тогава ще трябва да действаме по процедура. Надява се да не се стига до там. Робърт Уотсън, културната шеф в Американското посолство. 1000 американски долара за месечните производствени доклади. Размените се правиха в библиотеката на улица